Ето, дами и господа, днес ще ви покажем метод, Изпипан. изпипан метод за риболов. Куката как се е вързали? Майче много остро. Това ръждали по нея? Тя е така маскирана маскировка. Тефлон. Да, супер остра. Това е изкуствен червей, понеже ние ловим на... Изкуствено той мърда. Той е такъв портативен Ага. изкуствен червей. Това е леко дънце. Да я заложим тези да правим топчета. Ще ловим на дистанция. Сега гледаме къде ще скачат малко рибите. Дистанция не повече от 3 метра. 3 до малко. 6 метра. 6 метра е много, може да не може да извадим после от лианите. Виж къде се обърна. Обърна се. Лиана вътре. Имаме. Не е жабата й. Имаме някакъв шанс за успехи. Тук Значи за топчето, друг си джимджи правиш. Тук имаме едно топче. Червено. Ричурд. Не знам какво е, някакво топче. То ще бъде за... После ще ви покажем другия метод за шаранджийски риболов. По обяд. По обяд, да, когато рибата е малко по-активна. Сега ще малко по-студено ще я търсим на чисто дъно. на червей. така че отиваме и ще ви видим какво ще се случи. Виждаме за сега. Добър ден, дълбочината измерихте ли? Значи, видите, дами и господа, деварата завъртилка цветът, Анте. С колегата оператора се разходихме малко. Аз съм да, здравейте. Разходихме се, разгледахме геолъпищите усеща. Дистанцията, на която мислим да ловим около 17-18 метра дистанция. Колко? 17-18 метрова дистанция. Ще извадим... Къде дълбочината е? Дълбочината, да, варира между 2 и 4 метра, зависи много релеф, много страшен, много хубав геол. Рибата според нас би се държала на отсрещния бряг, тъй като е по-тихо и човешки крак няма как да стъпи. Ще ловим на така наречения метод, сменихме монтажа на метод свещ. Този ден ще ловим. Това някакъв нов монтаж ли е в... Да, тъй като рибата е много плаха и тук се свърлят постоянно такива апаратури и рибата е свикнала. Ако сложим нормалното олово, които всички сте запознати, инлайн, сейфти, монтажи, рибата ще се плаши много. Затова ние решихме по този начин да ви представим модерния шаранджийски риболов в село Ветрен, язовир, не знам как се казва, но сега ще ви покажем. Стръвта, разбира се, покажем още веднъж черваци. Черваци. Рибата тук много ги клепа. На гроз ли? На гроз. Куката номер 12, даже да не кажа 16. Куката. Руловка. Руловка, да. Руска кука. Да, защото шарана тук е свикнал с такива. Гледайте да махнем малко част от монтажа. Това е перо. Да ни галиш храна по корема. Да, по корема. Както виждате, тук според нас оператора на завърти има падна дървета и разни други такива околности от гората. Не го видях. Шаран. Аз го видях. Дърпа се шаран. Ще ловим на отсрещния бряг. Погледнете отсреща. Вижда се как са паднали надвиснали дървета. Там е невероятното обежище на шарана. За съжаление сме с една въдица, но може би ще направим още една, като едната стръв ще презентираме ето там на другите паднали дървета. Нямаме байтболт, разбира се, да вкараме с лодката точно отдолу, където 3-4 пъти се обърна така бленуване за всички нас шаран. А тук ще търсим амур. Може би след 10 минути, ако не ни бута тук, ще пробваме другото петно. Сега колегата ще заобиколи геола да захрани, защото не сме взели нито спомп, нито ракета, нито спот, нищо. И дистанцията от около 18 метра да захранване с червей е малко сериозна. И наистина е много... Кълцан ли ще е червей? Кълцан червей, да. Уместен с глина? Уместен с глина и понеже там като вали дъжд, сняг, пада
пада, ще брати шпур, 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 Какво пада? шпур, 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 па као червеи и свачета и рибата се намира на онзи бряг, според нас. А, от този бряг не пада свачета, само там Не, през скалите. не, там е по-сериозно ъгъла на падане Мгм. и там са, И там задържи риба. там се държи рибата, да. Ясно. За сега Добре. ще приключим и ще се включим отново, когато сме хвърлили нашата въдица и да ви покажем как ще чакаме за това. Ще ви покажем всъщност модерните байт аларми в днешно време на този язовир. Това беше за сега от нас, наши приятели. Следват рекламите по Бронза ТВ. Още. Снимаш? Да. Значи след като пробвахме двата отсрещни бряга, нямахме бутване и решаваме да пробваме тук по това дърва. Господа, тя се хвърля на къса дистанция да не прехвърлите гьола. Да, на дължината е 4 метра. Ама не е замамулено добре той. Да, не е само мулинор, след малко ще ви покажем как точно стават работите. Има. Има, тук е. Няма. Този път няма, брат. Аз го усещам. Са малко. Празен удар, дами и господа. Празен удар. Айде пак пробва. Той отпусна, брат, гледай какво стана. Не мога да чакам. Тук ли? Чимари тук. Отпусна линията. Тук трябва да е тук, доста по-тече. Сещам като бие отдолу. Коби? Пали емти. Него си червя като цвета сега. Какъв човек си. Отежнението. Монтажа. Не е на коса, разбира се. Як ми ще стане? Чакай. Чакай го сафане. Еба, то развива чак макарта отзад, бе. Лапа, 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 лапа. Лапа, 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 лапа. Сега фали отгоре. Да не тако вземе. Да, кой да сечеш като дея два пъти да сечеш уйчица? Толкова не се обължи, го мъчи пак, бе. Сега изплил монтажа, той си е работещ, застава в перфектна позиция. След спиване. Тръпна червя. Още ли снимаш? Здравейте, драги зрители, виждате за какво става въпрос. Пробвахме всички петна, но само едно се оказа работещо. Всякакъв вид риба има на него. Явно храната наистина е хубава. Айде, удари. Може би не изяде стръвта. Може и така да става. На гола кука дали мога да фаним? Фаним уичица. Ще прехвърляме? Ще прехвърлим кола правим. Ай, прехвърляме.
Драги зрители, това е туториал на как се лови риба от дърво. 2 метра навътре в водата. Виждате какво се случва. Здравейте, драги зрители! След като от известно време сме ви хвърляли на дъно на метода Свещ. на метод свещ, нямаме кълване и с колегата Йортак решихме да пробваме да ловим под дървото в водата. Тъй като препятствията са доста сериозни, а вие знаете, че рибата винаги се крие на сериозна дистанция. Ето така. На сериозна дистанция и на възможно най-трудните места. Ние решихме да си пробваме късмета на дървото. Решихме да си пробваме късмета на дървото. Ама как ще се върнем, не е ясно. Да. Дълбочината, която измерихме, е сериозна, може би от порядъка на 3 метра под дървото. 3 метра под дървото. Под дървото е 3 метра. Търсиме малки шаранета и други такива рибенца. Шаранови. Шаранови риби, да. Тлъсти, вкусни за обяд, че сме умрели от глад. Под върбата, ако е върба, това разбира се, тъй като падат много боболечки, разни насекоми и рибата би трябвало да стои под дървото. Затова ние с колегата направихме един монтаж, много фин, но Перо с орловка. да, но до момента нямаме кълване. Може би защото имаше малко шум и вибрации рибата, които усети от къца катерим. Малко шум е имало. Да, шум е имало. Той спива. И вибрации. Така че, дами и господа, продължаваме да настояваме, както винаги във всеки един успешен излет, трябва настояване. Ако не стане на дървото, от брега, ще пробваме под водата. След малко въпросът е да фанем риба. Извинете, с харпун ли? Ще измислиме някакъв нов метод. Дъртия го няма, ако беше тук, Няма, да, но ние продължаваме от да дървото. упорстваме. Да, от дървото на метод клон. И двете пръчката ви улекотена ли е? Пръчката е... Бъдете сигурен, че каквато и риба да фанем няма да ни предаде. Нашата пръчка. Добре ли е вързана отгоре? Всичко е ток. Аха. Ние продължаваме да настояваме. След малко... Кои ние? Дъската и... Дъската и наглия. Дъската е наглия, да. Продължаваме да настояваме и след малко ще се включим отново в ефир да ви покажем какво сме фанали евентуално, дай Боже всеки му, или какво се случва с нас, ако успея да завърна. И накрая вече ви покажем рибата от живарника. Да, от живарника да сметнем колко килограма и да си направим извод дали нашият излет е бил успешен. На язовир Ветрен. На язовир Ветрен, да. Това е всичко за сега, следват реклами. Довиждане! Отново сме ние. Лек фал с ува от дърво. Колегата... Изтървахме въйцата във водата и се опитваме да я докопаме. Понеже ни беше от растика и потъна на секундата, като камък. Опитах се да ни убедят, че пръчката е най-добрата на пазара до момента, но тя явно потъва. Бяхме излъгани. Сега се опитваме да си възвърнем такъма. По някакъв начин. Ой, бах, сигурно да падна. Още малко, браво. Гребеш ли? Ще тръгваш с кораба. Добре, дай някой по-дълго бе да еба. Още малко ти остава. Аз бях да се смея. Желам шпур. Ай, на гази. Какво направя? На гази. Ето вижте. Сега ще се пробваме. Така, продължаваме. Да, драги зрители, ще се опитаме да си извадим пръчката. Ето да, от водата. Я държа. И продължаваме с нашия лов. Къде снимаш там? Така. По този начин, драги зрители, може да си измерим и дъното. Ето, виждате, дълбочината е около 1,20 м. Уж беше 3 метра. Там е 3 метра съм измерил. Там не е по дървото. Да. Малко оплетохме такъма, сега ще слеза на брега да се пробвам с колегата да оправим нещата и да въдворим ред. Дръж.
водицата. Чакам да удара. Да. Може да бъдете сигурни, драги зрители, че ние няма да фаним нищо. Тук на след. Въпросът е как аз ще слезна от тук. Бе да пробвам да скоча. Да се скочиш, да се прибиш към кучеш клона отгоре, бе. Остава. Ба, брат, как да скоча? Драги зрители, малко се понамокрихме. Аз специално Къде? на крачето каза шпур-шпур. На цуната не успяхме да фанем риболов, да направим успешен риболов. Какво гледаш? Какво имаме? Който е? Плюшума. Кой не знам. Така че ние мислиме да приключим с днешния излет и да се ориентираме към кръчмичката долу, да хапнем нещо. Благодарим за това, Отделеното че време. бяхте с нас, да. Надявам се, че научихте някой нов метод за риболов. Сме били полезни. Ще се видим до следващата седмица в следващото издание на How To.